Може и прекачаш някаква друга дири. Оп. Викни му ги всичките там, бе. Оле, крий се, ще виждат. Сега хвърли ми другата долу да ходи да се занимава с някакви екстракт, бе. Ти, бе. Тичай. Дясно, да не тъпане това. Аут! И добре, това защо се активира под теб? Да бегай към една будка. Дясно. Пак ще екстракнеш. Изчакай.